Здравейте, аз съм Шаро и добре дошли в следващия епизод на Guys Mod Преди да започна, честита нова година на всички. Много късмет, щастие и любов през новата 2019-та. И да не забравим честит мен ден на всички именици. И на мен разбира се. <laughs> Тек му влизам и започва любимата ми карта. Е как да не се зарадва човек? А, лошото е, че има едно, две, три, четири, Пет! Педота! Уау! Какво... Не, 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 не! Какво страхотно начало! За новата година, за първия ми рунд, оцелях една секунда! Какво прекрасно начало, само а! Това педо беше по-черно обвъглен! И разбрах, че е мечка в последния момент. Ето го! Брат! Ходи си, скъпи, бе човек! То сега на нова година е седял точно до фойверките. И са го изгърмяли и него. Добре, започваме втори рунд. Този път има само две педота. Доста бързо приключи предният. Тъй като те успяха да избият всички. При мен са няколко момичета заедно с Тич. Така, ако педото не дойде до няколко секунди, просто се махам от тук. Ако пък не, ще се опитам да го прескоча и да хукна на там. Това момиче както е застанало там. М -м -м. Как ще го поеме отгоре? В момента в сървъра има 35 човека. Така? Това и направих? Получи ми се добре. Оу, въй, колко хора умряха. Само чакайте от тук да не изкочи другото педо, защото в момента са две. А, останаха 18 живи от 35. Ужас! Ето, че вече станаха 17, 16. Какво се случва? Оу! Защо така ме телепортна на някакво? Героя ми подскочи от нищото. Окей, okay, няма значение. Тръгвам на та. Не, не, обратно, наобратно, наобратно. Давайте задна, задна и момчета, връщайте се. Чакайте, трябва да бъда на штрек. Тази карта е отвратителна. О! Това е перфектен шпагат. Ай! Мале, мале, мале. Това момиче беше заспало там. Я да гледаме как са умрели хората. там. Това ми прилича на Скарида. Uh, тук имаме още един перфектен шпагат Браво Тук имаме опит за спящата красавица ли не знам Ей Пухчо ти жив ли си? Пухчо, Пухчо е умрял Мога ли да те взям? Вижте го какъв е сладичък Антонио 1979 ми даде 10 точки И СССР Путин ми даде 200 точки Що за име? Хайя! Така, отново те прецаках педо За втори път Мисля, че се справям добре за жалост първият рун беше отвратителен. Не знам защо го направиха така, че да има толкова много педота. Ай, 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 ай. Чакайте да бягам, чакайте да бягам. Ще тръгна насам. Трябва да бъда внимателен, за да не ми Скочи! Боже господи! Как си знаех? Ах! О, какво е сладко, педо! То е маничко! Бебе, педо! Колкото и мъничко де обаче е много опасно, затова седим далеч от него. Ето го! Падна! Ей, малчо! Явно на нова година твърде много е пил и в момента още не е изтрезнял. Ето го и тоя! Какво ми става, бей? <същи> Айде, пух, чуй ви тука! Държате! Хайде! Какво? Зад нас, как? Как? Тук не разбрах какво се случи. Искам обяснение. Как педото дойде зад нас? Е... Няма стълба. Ам, окей. Това е много странно. Защото видях, че и двете педота изпаднаха от тук. Или аз съм пропуснал нещо, или това педо беше джедай. И така започнахме следващия труд. Както виждате, адски много хора се изсипаха на това място. Уау! Този като статуя, боже мой. Аз така, обаче, като гледам, тук не ми върви. Така че при първа възможност просто се изнасям. Уау! Какъв си ти бе? Нещо коледно и чудовищно обаче едновременно. Погледнете само какво се случва. Еха. И до сега нито една мечка не е дошла. А това момиче защо седи горе? Приятел Лана сам. Знам, че си българин. И тук що Велина Андонова ми даде 200 точки. Благодаря ти адски много лов за теб. Охо, ето го педото. У-у-у-у! колко човека само умряха. Как си знаех, че така ще стане? Тръгнах по възможно най-дългият път. За да стигна до това място, където искам. Даже дори няма и да стигна. Тъй като педото идва. Аааа, на къде тръгнах? Окей. Okay. Така, чакайте, че нямам стамина. О регенерирай се, регенерирай се. А, уби Опитах се да я прескоча. Между другото, това е момичето, което ми даде точките. <laughs> благодаря ти за точките и благодаря ти, че ме уби. Хора, до тук ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да струшите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да мислите всеки ден. Също така, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!